По БНТ имаше едно изследване преди два дена, което каза, че 25% от синдикалистите, които са подписали искането за среща с парламента, са кандидат за общински съветници. С една дума, това са кандидати. Те си правят предизборната кампания. Много ми е интересно, има ли кандидати сред тях от БСП, вие с левицата сега си партнирате, има ли кандидати, които са подписали, които протестират, защото знаем, че има и от Възраждане, и от ИТНА, че всъщност това е една предизборна агитация, която се прави тук. Даже ако видите и поредността на изказванията, всеки втори е кандидат за кмет от хората, които са вносители и които се изказват и са най-активни. Те си правят всъщност кампанията. И затова ми е интересно да чуя вашето мнение относно тази проверка на Българската национална телевизия, относно кой е подписал, че всъщност има кандидати сред протестиращите и всъщност, че този протест е една предизборна агитация за предстоящите местни избори. А целта не е да се направи нещо за хората, което правителството всъщност много коректно са дали различни варианти, има предложения и конкретни решения, а няма нужда да страхуваме хората и да прави внушения. Благодаря.